Трябва ли да ни интересуват решенията на съдът в Страсбург и какво точно прави той? Какво представлява казусът по делото на Асоциацията на възрастните жени за климата? Променя ли това отношението на държавите към техните обещания за вземане на мерки спрямо климата? Това са само част от въпросите, които обсъждаме днес заедно с Иван Стойнов и Стоян Ставро в нашата поредица разговори за бъдещето по отношенията на човекът и природата. Приятно гледане! Право на зачитане на личния и семейния живот. Всеки има право на неприкосновеност на личния и семейния си живот, на жилището и на тайната на кореспонденцията. Намесата на държавните власти в упражняването на това право е недопустима, освен в случаите, предвидени в закона и необходими в едно демократично общество в интерес на националната и обществената сигурност или на икономическото благосъстояние на страната, за предотвратяване на безредици или престъпления, за защита на здравето и морала или на правата и свободите на другите. За това, което ви прочетох, ако се чуете какво се случва, е всъщност от Европейската конвенция за правата на човека. Член 8. Член 8. Ще го реферираме. Точно така. Знам, че всички щателно проверяват дали точно член 8, точка 1 и точка 2. Дай малко време да направят аз. Защото ти винаги лъжиш нещо, да. Така, продължава. Аз бих казал, че просто подвеждам, нали, което е доста по-различна категория от лъжене. Също защо го прочетохме това, Стояне? Днескашният ни епизод е все пак свързан с нещо, което поради някаква причина не попада в този член. По и начин. Попада, да, но не директно. Да. Минаваме през един казус, който искаме да се опитаме да го разплетем по линия на това, че може би е прецедент, нали, не е нещо, което за първи път изобщо се говори по този начин за него. И, нали, естествено, аз ще го опростя по много, много банален начин. Нали, говорим за един казус, който е повдигнат от група възрастни хора, за разлика от Стоян, аз няма да кажа, едни баби го направиха. От предварителния разговор. Казвам, много по-изтънчен и внимателен от Стоян Ставро. Равно искат се състои в това, че те искат да получат, грубо казано, някакво възмездие за това, че търпят вреди вследствие на климатични промени. Сега коригирайте ме, ако не сте съгласни с това нещо. И това е малко севте. От Швейцария, само кажи от кого искат парите. Да. Да. Защото ако от някой ще искаш парите, нали? По-добре от Швейцария, звучи ми правилното място. Да. Само че още по-абсурдното е, че те всъщност не искат пари. Даже и това не искат. И в тяхната претенция те не са формулирали иска за финансово обезщетение. И все пак трябва да направим едно уточнение. Те не искат да им бъдат обезщетени вредите, които са настъпили от климатичните промени. Те искат да осъдят Швейцария за това, че тя е бездействала срещу... Тя не е изпълнила своите задължения, които е поела било по линия на собственото си национално законодателство, било по линия на международните ангажименти, Парижкото споразумение, декларацията от Рио и в последствие от Шарм ел-Шейх. Което е още по-странно. Да, което е още по-странното, нали, в това, че всъщност по този начин Швейцария, бездействайки, тя не изпълнявайки своите задължения, тя допълнително уврежда климата, от което те всъщност страдат. И много правилно ти каза, Асоциация на възрастни дами, не само искате заведени от още 4 физически лица. Едната от жалбоподателките е починала по време на процеса, стъпила сина й. Всичките те всъщност се оплакват от събитията, които се случват в периода между 2012 до 2016 година, когато са големите горещини. И в рамките на тези горещини те казват, жените, в частност, които са над 70 години, в най-голяма степен страдат от това, от обостряне на различни заболявания, които те имат, от факта, че те не могат да излизат от дома си по време на тези горещини, т.е. ограничава се тяхното придвижване, всичко това те възприемат като ограничение на тяхното право на семейен живот и право изобщо на живот по член 2, тъй като искате заведени по член 2 и по член 8, с което те решават, че ще се обърнат към швейцарското правителство, компетентните власти, с искане Швейцария да предприеме необходимото от страна на компетентните власти за изпълнение на техният ангажимент, а именно да въведат стриктна политика за ограничаване на парниковите газове до поетите ангажименти с оглед спазване на изискването да се ограничи покачването на температурата до 2 градуса.
което би трябвало да запази климатичният баланс. Което е доста, доста, доста лудичко. В смисъл, чисто като, като заявка си е щателно. В смисъл, разбирам каква е идеята, да ни тръгва в крайна сметка от това, че те са рискова група, която би търпяла щети от това нещо. Но в смисъл, как изобщо може да се установи корелация в крайна сметка между това, което те търпят като вреда, конкретно от нали, тези горещини тогава, така че кажем, ето конкретно тук Швейцария не си е свършила работа. Той е тегава работа и това е интересното на този случай, да. Защото ако погледнем практиката на съда по правата на човека, защото да. Това е решение на съда по правата на човека, няма да е първото дело, което разглежда въпроси свързани с околната среда. Ако се ограничим до околната среда и вреди, които са претърпени вследствие на проблеми свързани с екологията. Тук проблемът, или по-скоро предизвикателството е, че ние говорим за последици вследствие на климатични промени. Uh-huh. Това е съвсем различна концепция. Тя е по-абстрактна концепция в сравнение с конкретиката, например, на едно нарушаване на околната среда, например, един разлив или едно пожар. Замърсяване, пожари и така нататък. Да. Нещо, което ние може да намерим пряка връзка между щетата, както ти каза, която е конкретна, която е специфична и която може да установим пряката причинно-следствена връзка и, извършител, да. И извършителят на съответното деяние, докато тук всъщност ние се опитваме да разглеждаме промени, които няма как да бъдат вменени само на една държава. Mm-hmm. В същото време обаче те казват и съдът го потвърждава, че всъщност дотолкова доколкото всичките усилия трябва да бъдат глобални и когато една държава предприеме и поеме ангажимент за подобно поведение, за да може да очакваш и другите участници на международната сцена да изпълнят своите ангажименти, ти трябва да го направиш. Тоест, ти трябва да предприемеш поведение, което си се задължил да направиш в сроковете, които си предвидил и това да бъдат реални действия, това, което е по-важното. Понеже тук балансът се крие между това на едно минало поколение, асоциацията, която в крайна сметка успява да доведе процеса до края, на над 2000 жени, които са над 70 години, най-чувствителната, така да го наречем, възрастова група, но те не гледат само за преките щети, които имат следствие на невъзможността на да излизат, да могат да пазаруват или да съответно обострени на астма, на кардиоваскуларни кардиозаболявания и така нататък. Тук съдът прави и нещо друго. Той казва, ако ние нямаме възможност да спрем и да действаме сега, ние всъщност нарушаваме и права на бъдещото поколение. Нали? Защото климатичните промени не са само сега и за момента, те действат и за в бъдеще. И от тази гледна точка всъщност решението е изключително интересно, защото то поставя юридическият анализ на една съвсем друга плоскост. Ако до този момент ние бяхме свикнали с едно класическо разбиране на ясно дефинирани факти, които ние подвеждаме, нали? Логически правен силогизъм. Не имаш факти. Субсумираме да, фактите към правото и правим и заключението. Тук ние сме на съвсем друга непозната територия. И всъщност това е приноса на това решение. Са, тук ако те разбирам правилно, защото ще опитам малко да го навигирам. До голяма степен съдът това, което прави, е дърпа неща от две труби, от които до сега не са съществували. Тоест, първо, едното нещо е свързано с бъдещите поколения. Тоест, до момента, сега не знам, постоянно коригираме ако греша, но не помня, сме си говорили с тебе за равно нарушени права на бъдещи поколения по същия начин. Юридически е много, тема табу е. Философски има много такива интерпретации. Да, имам предправно. И затова казвам, нали, от две изцяло отделни торпи, които сега се появяват на сцената в рамките на това решение. Второто е свързано с на първо време с ангажимента на Швейцария да изпълни нали, конкретните си ангажименти, които са в рамките там на Парис Акордс и така нататък. Е, на тяхната конституция. Апропо. Те си имат разпоредба изрично в конституцията, която предвижда ангажименти, свързани с опазването на околната среда и поети активни ангажименти. Това ще да питам, дали в крайна сметка тези ангажименти имат нали, някакво обнародване вътре в Швейцария. Мисля, защото утре мога да отиде, примерно,
премиера, който ще си избереме там по някое време, или някой ще ни го избере и прочее, и той ще отиде на някакво място и ще каже, не, такова, да, бе, правиме го, няма никакъв проблем. Обаче, ако това в крайна сметка не е. Нали, българска държава, ако не го признава като нещо, което е най-малко ангажимент. Европейския съюз има страшно много актове, климатични акти, така нататък. Той си може да питам, е достатъчно, включително и конституцията. Да. Сега, значи първо, когато действаме за международни споразумения, те, за да могат да действат на територията на Република България, трябва да се спазват общите правила на член 5 алинея 4 от българската конституция, т.е. те трябва да са обнародвани от, с акт на Народното събрание и те стават част от нашата правна система. Но Стоян е прав и по още едно нещо. Климатичните изменения изобщо и борбата с климатичните промени, той не е политика само на една държава. Европейския съюз има изключително много наброй актове. Да не говорим, че още от към 2007 година ние вече говорим за пакет енергетика и климат. Тоест, климатът, опазването на околната среда и борбата с климатичните промени е обща политика на Европейския съюз. И с Лисабонската ревизия, последния текст на вариант на учредителните договори, това е записано като трансверсален принцип. Тоест, при всяко едно действие, всяка една политика, която реализира Съюза, тя задължително трябва да е посветена на това да допринесе за борбата с климатичните промени. Толкова е важно. Толкова е важно. Тоест, без значение дали говорим селско стопанство, кохезионна политика, енергетика, научно-техническо развитие, навсякъде, всяко едно действие трябва да допринася по един и друг начин да реализира целите, свързани с опазването на околната среда. Така че, държавите, особено когато се касае за европейския континент, те са обвързани по много линии. Швейцария е специфична от гледна точка на това, че тя не е в част от Европейския съюз и при нея по-скоро прилагаме класическите постулати на международното публично право. Но Швейцария си е възприела споразуменията. Тя е предприела, между другото, законодателни действия. Това, което всъщност асоциацията и жалбоподателките инициират, е, че всъщност тези мерки, които Швейцария приема, са по-скоро палиативни. Тоест, те формално предприемат действия, които обаче не са тези, които би следвало да има активно ангажираната държава, за да може да постигне резултатите. Всъщност те изискват първоначално от Швейцария именно това. Тя да предприеме по-ясни и активни действия. Отказват. Първо, те твърдат, че асоциацията няма правен интерес, да действа. След това отхвърлят претенцията, твърдат, че и се започва една съдебна битка, минава се през административните съдилища на съответно на първо на по-ниско ниво, след това на федерално ниво, където исковете са отхвърлени, защото те казват, Швейцария всъщност си е изпълнила своите ангажименти, ние сме си приели един закон. Да, това си е така. Да. Нали, 2050 година би трябвало да постигнем някакви неща. Обаче тези неща не са ясни какви са. Всъщност това е основната претенция. Да. Иван, само разкажи къде отива и кофе този съд. С няколко думи, защото наистина... Съдът по правата на човека всъщност е в Страсбург. Да, това е съд към юрисдикция към Съвета на Европа. Това не е част от Европейския съюз. Това си е самостоятелна международна организация. И това е всъщност един специфичен съд, защото това е онзи инструмент, който превръща за първи път един международен акт, какъвто е Европейската конвенция за защита правата на човека, която ти изчете в началото, в реален инструмент за защита на тези права. До този момент всъщност ние имаме и други международни актове, пактове за социално-икономически права и така нататък, но снабдяването на конвенцията с самостоятелна юрисдикция, която да може да санкционира държавите за нарушение на правата на гражданите. Потентна, реално. Именно. Да. И всъщност този съд и заради това и от тази гледна точка се гледа на него като един от последните гаранти. Всъщност той не разглежда като четвърта инстанция. Това не е да ходиш да се жалиш на арменския поп, да ти преразгледа делото. Нали? Да, в случая Страсбургския. Това е съд, който следи само за това дали държавата със своите действия или бездействия е нарушила право, което е признала самата държава, която е страна по конвенцията в тази конвенция. Като случай, право на човека, не като на гражданина. Право на човека, да. Като основно право на човека. Да. И, нали, това е всъщност ключовото на този съд. Така че от тази гледна точка това решение е сигнално за много други държави, защото вече те трябва да са наясно, че държавите имат активна така, роля при реализирането на поети ангажименти в областта на климатичните промени. Това ще те питам, между другото, извинявай, ще прекъсвам, че равното това, което казваш по този начин, е, че
до момента може да има една брой държави, които не са си спазвали в крайна сметка ангажиментите, но тъй като не е имало някакъв инструмент или нали, процес, през който съответно те да бъдат наказани, защото те, да бе, правим го естествено 2% със сигурност. 2 градуса. Да, ще е супер, нали, смисъл ще е много приятно. Те са приятно. Го намалили до 1,5, нали, да. Което е още по... И реално през това нещо, което изглежда доста интересна за обиколка. Реално ти минаваш през... през наистина, през човека. Не минава през някакви други спогодби, не минава през нещо, което е свързано с... Вие просто не го изпълнихте това нещо и ето неустойките, които са асоциирани с вашия договор, грубо казано. Да, да, но то е защото всъщност това бездействие пряко рефлектира в сферата, личната сфера на човека. В смисъл, никой днес не отрича, че ние имаме четвърто поколение права. Ние ги наричаме биоправа. Права, които проистичат от човека като част от един жив организъм, какъвто е планетата. Mm-hmm. Тоест, ние сме длъжни да съхраняваме този интегритет. Не само психологическият, но и нашият физически и биологичен интегритет. И всъщност това, което е ключово също в решението, е, че за първи път съдът в Страсбург казва: климатичните промени са факт. Имаме ясни, научни доводи и климатичните промени от един дебат, който се водеше на ниво политика, теория, те се превърнаха в юридически факт. Mm-hmm. Тоест, ние разглеждаме ги като част вече от един състав на правото, който казва, ако вие отричате тези промени, ако вие не допринасяте за преодоляването, това е нарушение. Нарушение на едно право, което човекът има. Mm-hmm. Да, всъщност те казват по-скоро, правото, вие нарушавате едно от проявленията на правото на личен живот. Защото, а както ти го прочете внимателно, там никъде не се говори за климат, никъде не се говори за екология. Да. Всъщност това е и другата специфика на конвенцията. Тя е жива. Конвенцията е динамична и това дава възможност на съдът да адаптира разпоредбите с оглед на променените обществени отношения, с оглед промяната в разбирането на хората по отношение на тяхното място като граждани. И аз само да добавя, защо тръгва от човека. Нали? Всъщност, исторически е един от начините, с които да спрем държавите. Защото държавите как се решават проблемите? Ами не си ги решават с споразумение и конвенция, което с войни. За съжаление, виждаме, че това се случва. Нали? И след Втората световна война, правата на човек, които идват в центъра, нали, на Европа, в крайна сметка, и това е един от големите... голямата част компоненти на износ, който прави Европа, вижда, че един от инструментите да спирам държавите, нали, да правят някакви неща, които не са желани, или пък да бездействат по неща, които са важни, е да им противопоставим права на човек. Нали. Тоест, правата на човека са замислени като инструмент, който контролира, наказва, ако щеш, нали, държавите, нали, в техните своеволия, произволи или пък бездействие. Така че е нормално да дойде от правата на човек. Нали, особено в Европа, нали, проблема с климата не да дойде от някаква... Що не си изпълнихте? Обикновено какво стане в Европа, ако не си изпълни? Нямате да дадат по плана за възстановяване. Нали, някакви пари. Нали, това ще е санкцията. Тоест ще чакаш, или пък някакви освоиш, пък ти ще се дава и така нататък. Тоест някакви счетоводства. Сериозно е, обаче юридически това не е колко знае какво прави. Това е икономика. Докато когато отидеш и кажеш правата ми като човек, т.е. тук се говори за неприкосновеност, тя може да е всякакъв вид. Може да има климатична неприкосновеност, да речем. Т.е. може да е тая динамика, за която каза Иван. Може да я интерпретираме по различен начин. Но когато оказва се, колкото изглежда срано, нали, че когато Давид се изправи срещу държавата, човека, единия, тук в случая, нали, макар че той е конкретен случай, може би но са малкият човек. Нали, когато той се изпрати, това Страсбург го слуша. Нали, т.е. това е битката наистина на Давид срещу Голиат. Нали, т.е. един човек застава срещу Швейцария и казва, виж сега, ако ти не можеш да си изпълниш задължение, ти не бе, значи какво правим? Нали, смисъл, ще кажа на мама. Не на мама, на Страсбург. Така че и той го е казвал. Така че е нормално, според мен, това е така е замислено. Правата на човека да държат така под шах, айде, мат няма да я държат държавата, но под шах. Да има възможност да местиш фигурата. Само пешка е, обаче я местиш. Едно уточнение, ти каза, нали, не е като в Европата, където съответно просто... Европейския съюз, нали, да. Където много повече ми харесва Европата. Европата, добре. Където съответно, нали, може да не издължат средства, прямо от плана за възстановяване и така нататък, но практически това, което виждаме... Може и наказателни процедури, не е сега, това го опростих. Доне, хубаво, дай и какво? Идеята ми е, че в крайна сметка инструмента, който има съда в Страсбург, буквално е също нещо. Нали, може... Каш нищо.
Ами не, пак борави се с пари. В крайна сметка наказанието, което може да претърпи някаква държава, добре, отново е финансово. В смисъл, какво друго ще дойде? Ще дойде, че ги бият на линия по ръцете, нали, също малко на по-различен. Първо, това е, решенията на Страсбург имат повече, да го наречем, първо рефлексията, и затова ние сме тук. Това е обществено-политическия натиск, mm-hmm, който се оказва върху държавата. Сега, ние аз казах, те не претендират обезщетение. Между другото, те не са претендирали изобщо с исковете си. Те не могат да ги измерят на практика материално тези вреди, които са претърпели. Какво искате? Може би трябва да кажеш? Или какво им е дарено в един момент? Всъщност, на тях това, което им е дадено, е признаването, че техните права са нарушени. Mm-hmm. И се вменява задължение на държавата да предприеме необходимите действия по наблюдението на комитета. Нали? Mm-hmm. Защото всъщност решенията на съда в Страсбург, за да могат да се приведат, те се създава един механизъм, с който по съвета на Европа вече, в рамките на своята компетентност, следи и следи дали държавата предприема необходимите действия за изпълнение. Всъщност, тук трябва да сме много точни. Съдът внимателно преценява какво е задължението на държавата. Той не казва, вие трябва да направите това, това и това. Първо, защото много е трудно да кажем как точно ще се преборим с климатичните промени. Казваме, окей, ние трябва да махнем парниковите газове. Само, че парниковите газове сами по себе си не са токсични. Па и не можем да ги премахнем изцяло. Ние не можем да ги премахнем. Нали? Тоест, те стават опасни за климата в момента, в който те минат определен праг. Или когато имат някакво допълнително нагнетяване от някакво друго климатично събитие. Тоест, как да задължиш да премахнеш парников газ? Тоест, до някаква степен се изисква по-скоро резултат, усилие, а не да се подава процес или съответно списък с неща за изпълнение. Не. Да. Тоест, държавата е задължена, тя казва, вие имате позитивно правно задължение да предприемете необходимите действия, защото това, което сте предприели, не отговаря на стандартите и чрез това си действие вие не сте изпълнили задължението си да активно да предпазите, да предотвратите негативните ефекти, които могат да настъпят както за жалбоподателите, така и за бъдещите поколения, това, което си говорихме. Нали? Тоест, малко по-нюансиран е подхода на Страсбург. Между другото, в същия ден, отново на голям състав, те са гледани заедно и са изслушвани заедно, има друго решение отново с климатичните промени, само че този път е срещу Франция. Там съдът установява, че Франция, общо взето сходен е казуса, те заради това ги обединяват. Нали? Само че там Франция не е осъдена, защото се прави преценката, че с оглед на фактите, които са и действията, които е предприела Франция по привеждане в изпълнение на ангажиментите, всъщност отговарят на тези стандарти, които гарантират необходимите действия. Тоест, ние не можем да гарантираме, че ще получим резултат намаляване с 2%. Нали? Тоест, това няма как да го кажем. Нали? Това са положили усилието и са предприели онези мерки, които към настоящия, те това казват, към настоящият етап на развитие на науката, ние считаме, че те отговарят на високите стандарти, които са необходими за гарантиране, постигане на тези цели. Резултат. Добре, но ние, в смисъл, просто останам с впечатлението, че някакси просто заметохме часа с наказанието. В смисъл, ние разбрахме ли какво е изискването, разбрахме ли съответно какво са декларирали, но сега си представяме следното допускане. Нали? Швейцария бива нахокана, нали, от съответно съда в Страсбург, нали, не се справяте добре, тази се справите по-добре. И съответно Швейцария се прибира вкъщи, е такова, те ще ми кажат на мен, нали, смисъл в никакъв случай. И тя не е като нас, нали? Нали, очевидно, нали, прави го на театър. Европейското порицание има действие там. Някое време просто в крайна сметка идва на власт, нали, някой друг пима в Швейцария в момента и той е такъв, не ги слушам тия, смисъл, просто няма да се случи. Какво е нещо, което в крайна сметка те могат претърпят като... От тук насетне всяко едно лице, което претърпи някакви вреди, които може да устойности, може да директно пред националния съд да иска обезщетение за тези вреди. Тоест, тук вече имаш един акт, с който ти казва, Швейцария е в неизпълнение на своя ангажимент. Тоест, тя нарушава право. Аз имам това право. Аз мога да потърся обезщетение за нарушаването на това право. Това решение стои като дамоклев меч и всеки един, който по един и друг начин, например, но следствие на един горешник обостри астмата си, може да поиска. Защото разход за лечение. Например, едното от нещата. Съдът много ясно показва, че действително има
ясни научни данни и той всъщност дава една, това е другото хубаво на тази, това решение, той дава методология как следва да се анализират влиянията на климатичните промени върху човешкото здраве и върху човешкия живот, за да може ние да преценим, че е налице нарушение на член 8. Да. И той там казва, имате научни доказателства с достатъчно наброй, които вече са проверени, които доказват пряката връзка между измененията в климата и влиянията върху здравето на човек. Тоест, те въз основа на това всъщност успяват да квалифицират асоциацията като представителна организация на лицата, които са пострадали. Всъщност, не харесвам думата жертва, въпреки че член 34 от конвенцията, която дава, нали, допустимостта, нали, затова те използват термина жертва, но, нали, и на френски използвам виктим, нали, като жертва, но те всъщност доказват точно това. Наличието на тази връзка между климатичните промени и настъпващите промени в здравословното състояние, деградирането и така нататък, обосновава възможността да бъдат квалифицирани като представителна организация на жертви, които търпят подобни негативни последици. И големият ефект от това е, че правото влиза в играта. Защото до този момент беше философско-етически разговор, в най-добрия случай политически. Нали, смисъл, изгледаш, докато сега, нали, се дава инструмент, макар и на такова ниво, което е почти политическо, нали, защото не се става проза, но се дава ето това, което каза Иван, на съдилищата вече да почнат да разсъждават теоретически. Тоест, отваря, защото това нещо, нали, за климата, първо големия въпрос, климата благо ли е, какво е това? От юридическа гледна точка, освен юридически факт, промените в климата, климата не нещо, което мога да търкувам с въглеродни квоти и така. Така има най-различни експерименти, но благо ли е? Имам ли право на устойчив климат? Това вече ще почне да се разсъждава от националната съдилища, и то не само Швейцария. Тоест правото влиза в играта. И един етически разговор, който има политически измерения, ще се превърне в юридически казуси. А когато правото влезе в играта, то е много мощен инструмент, ще започне да произвежда много по-малки прецедентчета вече, защото юристи ще разсъждават. Нали? Просто им е дарена възможност, овластени са, ай сега вижте, нали, какво може да измислим, след като е даден някакъв модел. И това ще има огромен генеративен потенциал вече. За потенциално множество, много големи, по-скоро... нека така да го кажем, защото отново искам да се опитаме да го противопоставим на това, което казахме преди малко за Европа. Отново това отваря вратата за много голям потенциал за изплащане на обезщетение на тия хора. Не на нещо друго. Мисъл, реално няма да може да се подведе конкретна личност, която е в правителството. А, че ти искаш човек да осъди човек. Нещото ти каза, нали, не е такова, не боравяме само с пари, но end of the day, като дръпнеш чертата, винаги говорим за всички тия случаи, за компенсация. Това е това, което боли някакси в един момент. Нали така? Да. Смисъл, само за да сме на same page. Да. Не, това е не може да потърсим все още наказателна отговорност за бездействие, което президента води до, например, тези климатични промени. Не. Тук на тази плоскост ние не го коментираме. Но това, което каза и Стоян, все пак искам да се върна върху дисциплиниращият ефект. Разбира се, решенията на един съд, те могат да бъдат зачетени без значение колко е тежко наказанието. Зависи от менталитета на държавата, която ще го прилага. Швейцария е била много често съдена по различни дела. Най-вече за неспазване на свои ангажименти за позитивно правни задължения. Едно от последните решения, което си спомням на примависта, беше точно във връзка с гарантирането на достъп до определени медикаменти, свързани с асистираното самоубийство. Непосредствено след решението, Швейцария предприе необходимите мерки, за да може да гарантира достъпа до тези медикаменти на лица, които желаят да имат достъп до този тип... Не е случайна държава. Любов. Тоест, това зависи от това до каква степен ти искаш да спазиш тези права. Тоест, това е въпрос на менталитет, на политическа култура и на правна култура. Нали, няма какво да се лъжим. Пък и на имидж. Швейцария все пак иска да запази своето... Това е също. Нали, защото положение. Ние имаме и други много по-тежки решения. Например, в България, ако тръгнем по линия вече на съда по права, не на съда по правата на човека, а на съда на Европейския съюз. България на няколко пъти е съдена за нарушаване в областта на околната среда, на неспазване, на поети ангажименти за привеждане, например, на норми на прахови частици, за чист въздух. Какво се е променило? Да.
Нали, и все още имаме доста голями затруднения с изпълнението на тези решения. Да. Нали, нека да го кажем така. Да. А изплатили ли сме си обезщетенията, които са били при по тези случаи? Сега той има малко по-различно. Тук комисията не е водила срещу нас исковете за парични обезщетения, които се... Защото производството по 258 от договора за функциониране на Европейския съюз е за установяване на неизпълнение. След това вече трябва да водиш самостоятелно производство, ако искаш да налажиш парични санкции. Тоест някакво само предписание, направим, го казвам. Тя установява неизпълнение. Оттам насетне това решение по същия начин. Да, ние също можем на базата на едно подобно решение да твърдим, че държавата не си изпълнява за ангажиментите ние да искаме обезщетение за... Тоест, за да видим дали работи по същия начин, като това, което четем в момента. Примерно утре, ако дойде някой с астма, и каже, нали, аз живея в центъра на София, на графа и Солунска, и съответно е много гаден въздуха. Аз нямах астма преди 15 години, сега в момента вече имам астма. Според мен има права корелация, нали, между тия две неща. И реши да отиде в Страсбург и да каже, аз тъй, защото знам, че България и в частност София не са предприели мерки, за да го менажират това нещо. Искам съответно обезщетение от държавата. Имам ли правен казус? Ти имаш казус, само че преди да стигнеш до Страсбург, трябва да изчерпиш всичките си национални. Тоест, първо трябва да се обърнеш към държавата и да кажеш сега, понеже вие не сте изпълнили свое задължение да ми гарантирате определена чистота на въздуха и така нататък, вие ми дължите обезщетение. И тоест, дали ще предприемете някакви действия, дали ще бъде по някакъв друг начин, това вече е въпрос на претенцията, която ти ще заведеш. Но едва когато държавата не може да те обезщети, тоест когато откаже да обезщети твое нарушено право, чак тогава ти можеш да се обърнеш към съда в Страсбург. Тоест, съда в Страсбург, казахме, той е последната възможна санкция срещу държавата, но не заради това, че тя не те е обезщетила, заради това, че тя е нарушила твое право и не е предприела необходимите действия. Нали? Тоест, това е... Не можеш да прескочиш държавата. Не можеш да прескочиш, да дадеш шанс да те... И то трябва да си изчерпал всичките възможни национални способи, които ти дава възможност да искаш това, нали, защитата на твоето основно право, което ти е нарушено. Да, което теоретиш може да е доста време. То може да е доста време, разбира се, те не случайно... Наследници. В случая в Страсбург конституираха сина на едната, на втората жалбоподателка. Самият съд в Страсбург не е също бърз съд. Нали? Да. Това, което ние виждаме сега като решение, едно от относително, това също е много особено, бързите дела. Тъй като 19-та година е решението, последната инстанция в Швейцария. Сега се намираме в 24-та година, 23-та е било изслушването, делото е заведено там в 6-месечния срок. Това е относително къс период. Тоест, това е наистина къс период за произнасяне и то решението е на голям състав. Тоест, то първоначално е било разглеждано от по-малък състав. Впоследствие по-малкият състав се десезира, за да се свика голям състав, което означава, че се касае за фундаментално решение. Тоест, някой път самият фактът, кой състав гледа едно дело в съда в Страсбург, е индикатор и е показателен за значението на делото. Да не говорим, че това решение е 288 страници. С особеното мнение на един от съдиите, но то е, защото той не подкрепя част от констатациите във връзка с нарушенията на някои от констатираните нарушения. Нали? Тоест, той не е против концептуалното действие, но той, например, не смята, че жалбоподателите трябва да бъдат отклонени, физическите лица. Той счита, че те също трябва да бъдат конституирани като жертви и така нататък. Това са специфики на самия процес, който е по-скоро технически. Но това решение е 288 страници. Това е. За цялата практика, която съм срещал с решение на съда в Страсбург, такова решение аз лично не съм чел. Нали, има обемни има по повече, нали, страници, но 288. Аз не случайно казвам, в едната част от решението те казват, дават методология, те така са го заглавили съдиите, общи наблюдения за споровете относно климатичните промени. Тоест, те вече ни дават методология как ние трябва да можем да водим такива правни спорове, които касаят климатичните промени. И това си е наистина едва ли не учебникарски подход, който ти казва, ето така ти трябва да подхождаш. И вътре ти дават анализ как трябва да разглеждаш каузалността, т.е. причинно-следствената връзка, как трябва да се доказва. Например, той в
427 точка на решението. Нали? Това е, само да кажем, решението е с над 650 точки, за да не стигам до последната точка. Нали? Това е на 427 точка. Те ни казват всъщност основните характеристики, които трябва да може да се... какви да бъдат характера на доказателствата, които вие трябва да използвате в едно подобно дело, което касае климатичните промени. Те до голяма степен в рамките на решение те са сложили някаква рамка, практически по която изобщо да се гледа следващите решения. От тази гледна точка аз го наричам пилотно решение, въпреки че пилотните решения те си имат специален статут в съда по правата на човека, той няма статут на пилотно решение, но това е наистина основополагащо решение. Тоест това не прилича ли в такъв случай като решение в някакъв смисъл на това, което е пък в американското право, нали? Някаква форма на прецедент, значи обикновено тия неща ние си ги имаме в законодателство. Нали, съответно, такъв тип рамка. Част от тях да очевидно, нали, предписания за как трябва да разглеждаш фактология и така нататък, най-вероятно не, но виж, тук... Не ли този тип подход? Да, той е подобен начин. Ние все повече и повече констатираме, че тези, които са, да ги наречем, хайде не наднационални, защото съда по правата на човека не е точно наднационални, но извън националните съдилища, все повече и повече придобиват подобен тип на тяхната юриспруденция, която наподобява практиката на Върховния съд в Съединените американски щати. Те дават насоки, разбира се, за това как да се тълкува приложимото право. Нали, или съответно националното законодателство. Те са репери. И това не е само практика на съда в Страсбург. Въпреки че съда в Страсбург е по-скоро този, който тласка много често към развитие на правото, защото те извеждат много нови права. Като, нали, случая. Като в случая. Нали, за първи път извеждаме на плоскостта на климатичните промени и че всъщност климатичните промени влизат именно в гарантираното ни право по член 8. И, повярвайте ми, когато 51-а година се подписва конвенцията, никой няма хаухабер. Тогава все още дори нямаме политика на опазване на околната среда. Тя ще дойде 70-те години. Пакамо ли климата изобщо като концепция? Рано това нещо е практически закачено към тази, грубо казано, точка 8, като нейна интерпретация в контекста на климатичните промени. До развитие, даже. До развитие на... Никаква интерпретация. Направо си е до развитие. Не смисъл, ако историческото тълкуване няма да намери. То неминуемо представлява тълкуване на съдържанието с оглед на това, че тази норма към днешна дата включва и това право. Да. В смисъл, понеже се връщахме към примера с асистираното самоубийство и така нататък, това също е подчинено на член 8 от конвенцията. Нали? Не член 2, защото член 2 е правото на живот. Нали? То е гарантирано и така нататък с възможните изключения, които са, нали, в случай на война и така нататък. Това е гарантирано. Ето член 8 е бил тълкуван и в този аспект. Тоест, асистираното самоубийство, нали, швейцарските случаи и така нататък. Добре, но айде пак ще ви върна обратно в кълта за секунда. Ако отново си представяме, че, нали, не боравиме с Швейцария, а боравиме с някоя малко по-раздвижена държава от към начина, по който интерпретира тези решения. В крайна сметка, има ли някакви други стъпки, които могат да бъдат стигнати, или политиката практически е следващата стъпка, където съответно могат да случат неща? Наскоро говорихме с Стоян за геноцид. И съответно до това, което стигнахме, че, нали, коригираме отново Стоян, ако казвам глупост, но геноцида е в крайна сметка нещо, което, нали, окей, имаш някакво твърдение, но в крайна сметка е нещо, което много зависи от политика. И съответно, само посредством, нали, желание, там воля от различни държави, които да фанат и да кажат, нали, не правете по този начин и да решат да предприемат някакви действия, свързани с това, че там се извършва геноцид, а реално то друга сила няма. Те не могат да пуснат едни сини каски, нали, съответно от... екологични, не. Да, които зелени каски. Спасяват зелени каски. Единственото им решение е, тъй като те имат някаква доза престиж, предполагам, и съответно доверие на една брой държави, които са легитимни в рамките на обнародване на тия решения, те да отидат и вместо тях да кажат, абе, не се прави така. Нямаме нещо по... Нали, т.е. нямаме някой, който да седне и да набие държавата или който и да е било някой с пръчката да я вкара затвора. Част от
слабостите в системата, така да ги наречеме, и на системата на Съвета на Европа, е фактът, че изпълнението на решенията зависи от много силна политическа воля. И типичен пример за тази слабост са две държави, които много често са съдени. Там това са Русия и Турция. Нали, като имате в предвид, че все пак Турция полага значително повече усилия в някои аспекти да изпълнява, въпреки че имаше някои случаи, при които самата Турция реши да суспендира определени разпоредби на конвенцията, когато бяха там непосредствено след опита за преврат срещу Ердоган, нали, за да може да осъществи определени действия. Но Русия системно не изпълнява решения. Сега вече отделно, че тя се оттегли изцяло от съвета, от конвенцията и така нататък. Това е проблемът. Проблемът е, че след един етап правото свършва и трябва да действа политика. И там някъде се къса връзка. Самият механизъм, който е предвиден за следене за изпълнение. Значи, по всяко едно дело се отваря едно досие, след всяко едно решение, за изпълнение и за проследяване, мониторинг, т.е. съвета на министрите, на съвета на Европа, комитета, т.е. следи системно за това как държавата е предприела действия. Той работи много често с представители на държавата, за да може да ги насочи какво би било редно да бъде предприето. И въпреки всичко, например, ние също много трудно затваряме някои досиета. И до ден днешен имаме, например, с едно емблематично дело, каквото е Колеви, затруднения да изпълниме така, както би следвало да бъде съобразно стандартите, които са зададени в ЕСПЧ. Така че, ето го, нали, проблема. И големия тук, големия термин стои суверенитет, държавния суверенитет. Нали, това е една идея, която е много голяма история. Нали, Хопсовия левиатан, ако щеш, нали, е свързан и с това. Така че държавата има суверенитет, тя държи своята територия и това държане няма как да бъде пробито от къвто и да е било съд, където и да е било, освен, нали, чрез наблюдение. Това не е малко любов. В смисъл, ти си мислиш, че да те наблюдават е нещо голяма работа. Не е вярно. Пробвай някой да те наблюдава и да води досие какво правиш. Нали, смисъл, това не е толкова без... Не е готино. Не е толкова без никакви последици. Да. Тоест, това е някаква организация. Какво може да направиш срещу една държава? Най-малкото да я посочиш пръси да я наблюдаваш. Това не е малко. Това, както ако една държава те наблюдава тебе, не случайно е част от правата на човек, точно това да пресечеш едно такова наблюдение, нали? Защото това е доста неприятно нещо. Така че най-малкото една прозрачност, на създаването на една прозрачност по конкретна проблематика, нали, през конкретни ключове, и то юридическа прозрачност, нали, началото на една историчност, ако щеш. Нали, може да се върнеш, нали, има някакво културно развитие в този народ, и след 10 години някой да каже, гледай сега, Страсбург, каза ли ни го това нещо? Нали, това, аз казах ли ви? Нали, смисъл, ми ето, нали, ние чухме ли? Или какво направихме? Нали, да. Създаваш един разговор, някаква традиция, някаква комуникация, която обаче има юридическо значение и в някаква степен е отвъд политиката. Защото наистина политиката може да заключи на всякакви такива решения, да каже, когато искате си говорите, ама в България не може да сменяме пола. Нали, смисъл, точка. Нали, и съответно няма да допуснем човек, който се сменил пола, да сключи брак в България. Нали, смисъл, какъвто и човек да е, нали, с голямо чудо да е. Нали, това право просто няма да го приемем. Конституционно идентично. Добре, ама този разговор може да се повтори след 20 години. Нали, да кажем, ето, дай да прочетем какво ни е казал. Нали, ели кой си, ели къде си, ели що си. Те, нали, какво са видяли? Нали, това е външна гледната. Нали, третия, който все пак, защото ние сме потънали, така да се каже, в нашата идентичност. Нали, и в един момент може би сме забравили някакви неща, които са също важни. Нали, грижата, чувствителността към определени права, към особености, които може би имат юридическо значение, трябва да се интерпретират по различен начин, на нашата традиция сега трябва да се развива. Тоест, нали, това посочване на проблема и създаване на юридически рамки, защото тя може да не е една, в която се наблюдава и се създава някаква прозрачност на държавата, доколкото тя позволява. Дори само отварянето на държавата. Дори само отварянето на държавата да позволи да тая прозрачност, защото тя може да спре виждането, гледането. Дори наблюдението, според мен, е някаква рефлексия, която има огромен потенциал, чисто исторически, ако щеш. Ма не го политически и юридически е потенциал на това нещо. Дори, това е шанс на тая държава да промени нещо, все пак. Докато ако тя се затвори и по никакъв начин не получава тая рефлексивност, нали, от една процедура за наблюдение, нали, нещо да й казва. Нали, колко неща бяха за запрещението в България и за прокурорски контрол върху главния прокурор. Да не говорим хиляда Колеви. Неща. Но това е нещо. Все пак е нещо. Слава Богу, че все пак някой не наблюдава. Нали, това не е малко.
Нали, че ние все пак му позволяваме да наблюдава. Това е, според мен, голямо. Ако тръгнем, това, което Стоян каза за Хобс и за този левиатан, нали, тази свръхдържава и така нататък, всъщност, това е сблъсъка, когато държавата, която е с тази мощна собствена, влезе в една система, която вече не е иерархизирана. А тя е по-скоро на отношения, които са основани на мрежата. Тоест, една държава е част от една мрежа с цялата си, с целия си суверенитет, с цялата си идентичност, с всичко друго. Тя си взаимодейства в тази мрежа. Днес ние не можем да си представим автозатвореност, автаркия, която да накара държавата. Всички държави, които наблюдаваме опит за автаркия, сетете се Северна Корея. Нищо повече не е необходимо да казваме. Това са държави, които по един и друг начин не могат да съществуват или те съществуват под някаква форма на изкуствено дишане, на командно дишане. Но една държава, ако тя желая да бъде част от международната сцена, ако тя желая да участва, за да може да получава и ползите на среща, тя трябва да бъде активен субект и най-вече да бъде доверен участник. Тоест ти да имаш доверие, че една държава зачита своите ангажименти. Тоест когато ти поемеш един ангажимент, ти държиш на него. И когато ти си санкциониран, за да знаеш, че утре може да се разчита на теб, ти ще го изпълниш. Mm-hmm. От тази гледна точка, значението на тези решения е ключово именно с тази възможност. Да можеш да веднъж той, както каза, да го говориш, но също така и всички останали да могат да знаят какво се очаква от теб и да могат да видят дали ти си достатъчно стабилен партньор на международната сцена. Ще кажем, да, България също беше част от парижките споразумения. България също беше част от обсъжданията с декларацията от Рио и така нататък. Тогава България също трябва да предприеме необходимите мерки, когато му дойде реда и на това нещо. Но това е Швейцария. В смисъл, Швейцария не е осъдена заради това, че тя е ненадежна. А просто, че независимо, че както правителството защитава Швейцария, много хубаво описано като опозиция в представянето на становището, като ама нашето действие ще бъде капка в морето. Да, да, ама то морето се прави от капки. Нали, в смисъл, съдът отхвърля тази теза, казвайки, да, но ние трябва колективно, нали, не можеш по друг начин. Имам не един или два примера, дори за околната среда, когато ти носиш отговорност, независимо, че твоето действие, например, не точно веднага довело до пряката последица, но понеже твоето действие допринесло за... Да, и не само, смисъл, ти пължаваш, носиш отговорност, въпреки, че други също не предприемат действия. Да, смисъл, аз няма го правя, защото нали, те другите вижги, нали, те са много по-смотни от мене. Да. Ами да, и това всъщност е една от големите трансформации в след, може би, това решение, именно причинната връзка. Нали, кога, какво значи причина? В правото има много теории, нали, те са само правилни. Нали, кога едно нещо е причина за друго? Нали, като има тук необходима причина, адекватна причина и така нататък, нали, най-различни интерпретации. И се оказва вече, че така, специално при промените за климата, причината не е толкова твърда като понятие. Тоест, ето, достатъчно е съпричастието, грубо казано. Т.е. съучастието заедно с друг в един много малък, много по-малка степен. Това всъщност е теория за необходимата причина в някаква степен. Т.е. всичко, което е включено в това огромно количество от факти, които водят до настъпването на климатичните промени, за да може да се тръгне юридически разговор за вредите, нали, на една деликтна основа. Т.е. да се каже, бе, чай, това е непозволено увреждане. Вярно, че е от бездействие, но все пак не трябва да позволяваме такова увреждане. А как да не го позволим, като почнем да съдим хората, които, нали, и в причиняват ли, участват в причиняването. В някакъв смисъл то става, нали, смисъл, ако има формално значение този термин, нали, коригирайте ме, но нали, става някаква споделена отговорност, която обаче може да бъде търсена конкретно, нали, от гражданите на дадена държава. Въпреки че тя е споделена отговорността, в крайна сметка тя може да се изисква от всяка една държава по-отделно. И то заближи държавата, а не от друг човек. Нали, всъщност това е много важно. Нали, може да търсиш срещу търговски субект, нали, нали, примерно срещу някакъв, който изкарва в... Това също е въпрос. Нали. На този етап говорим за държавата като точка на организиране на някаква власт политическа. Друго нещо, което като уточнение според мен е интересно, е, че
нали, отново, защото държавите не са просто N на брой единици и съответно те имат равна отговорност. Нали? Смисъл, може да имаш една държава, която примерно допринесла с 30%. Отново то игнорира и този прочит. Защото нали, в такъв случай нали, почва пак да се размива супер много цялото нещо. А, все пак трябва да сме наясно. Съдът в Страсбург казва, аз не мога да определя какво да бъде законодателството. Аз не мога да контролирам правата, които са дискреционна в дискрецията на държавата. Това не е нейното, негово правомощие. Това, което той казва, аз мога да очертая какви би трябвало да бъдат действията на държавата. Тоест, какво тя е поела на международната сцена, какво тя е привела в изпълнение и да направя съпоставка с оглед на до каква степен това, което тя е приела, може да доведе до. Но аз не мога да кажа, трябва да приемете този закон, трябва да направите това. Всъщност, по отношение на Швейцария, точно това се случва. Тя казва, вие имате такива и такива действия, да, предприели сте, изменили сте закони и така нататък, но нищо от това не е скрепено с конкретни активни действия. Тоест, тя казва, Швейцария е по-скоро пасивен опит, е направила да изпълни някакси своите задължения, без да може активно да допринесе за това изпълнение. И всъщност, те казват, правилно, вие нарушавате, защото вие не застрашавате само живот. Вие застрашавате Биан етха е терминът, който използват добруването, нали, т.е. качеството на живота, който вие имате. Добрия нали, живот. Добрия живот, нали, както се казва, Лебелви. Добрия живот, който вие имате. Т.е. качеството на живота е засегнато. Не само да кажем, че ще стигнем до най-тежкото, нали, ще предизвикаме смъртта или нещо друго. Не. Вие с бездействието си ограничавате или нарушавате качеството на живота на вашите граждани. Макар и да приемате едно бутафорно законодателство, първо, което остава просто декларативно. Нали? Това е разлика между приемане на законодателство и активно, нали, все пак, заставане за това законодателство. Те за това казват, това са позитивни задължения. Да. Тоест, вие имате задължението да предприемете, ето го в 544-та точка и следващите, те казват, както съдът вече е посочил по-нагоре, член 8 от конвенцията изисква негативните ефекти, които осъществяват вредата или рискът от вреда, да могат да бъдат неутрализирани чрез активни мерки от страна на правителството. Тоест от страна на държавата, не на правителството, от страна на държавата. Следователно, член 8 задължава държавата да извърши онази част от тази защита, която би могла да доведе до ефективна и конкретна регламентация на мерките, които би следвало да ограничат тези ефекти. Междуто само, защото му гледам от таблета, той чете от френски. Да, понеже решението в момента е само в двуязичен вариант на френски и на английски. Което е малко впечатляващо. Нека си го признаем. Иван е френски възпитаник. Той не завършил даже там. Така че нормално е. Но е впечатляващо, да. И ще видим кога ще излезе на български, между другото. И дали изобщо ще излезе нещо на български. Много ми е интересно. По принцип, те нямат това задължение да правят решението. По-скоро българска неправителствена организация, дали ще го преведе. Според мен би следвало да бъде направен превод. Да. Ако не, например, има една часта с различните становища на участници в процеса и така нататък конституирани, които сме по себе си интересни може би за хората, които изследват климатичните промени, защото там има един доста интересен диалог за как се измерват тези промени, как се визуализират и така нататък, най-общо казано. Но понеже тази част, която е анализът на съда. Това може би са ни 50, 70, 80 страници някъде горе-долу, ако ги измерим, които заслужават да бъдат преведени. Заслужават си, защото наистина това нещо ще даде... Това решение, повярвайте ми, то ще бъде четено още много време. Ние правим един първи прочит. Тоест, това ни е възможността ние да го изчетеме. Той излезе съвсем в началото на месец април. Тоест, ние нямаме дори възможността тези 288 страници
прочитате една книга за толкова. Да, да, тоест, да, те трябва да се осмислят още повече, защото те правят препратки към друга практика, която допълнително прецизира и контекстуализира нещата. Нали, има много интересни тълкования, които са вече чисто за съотношението между различните разпоредби. Защото да, жалбата е заведена по член 2, 8, 6 и 13, това са процесуалните разпоредби за правото на справедлив съдебен процес, но например тук съдът ясно дефинира, че тя няма да разглежда самостоятелно нарушение на член 2 правото на живот, а той ще го разглежда системно заедно в член 8. Т.е. той казва, на този етап аз не мога да обоснува самостоятелно разглеждане по член 2, аз го гледам заедно с член 8 и установявам нарушение на член 8. Нали, правото на неприкосновеност на личния. Нали, това са неща, които те първа водят. Не за първи път да го прави съда, но тук го слага в една по-скоро, може би се вече очертава една линия, че когато имаме затруднение да разграничим тези две права, предпочита съда да ги гледа общо и то винаги по чапката. Било на член 2 или пък на член 8. Нали, това също само по себе си те първа ще има влияние и ще се анализира. Тоест, има много неща, които ще бъдат, така че да, може би това нещо трябва да бъде преведено, да бъде разгледано и да може да бъде осмислено малко по-детайлно. Да не излезе пак проблема с превода в някои, нали, така, европейски рецепции. Виж, правото е само по себе си чужд език. Когато превеждаш от чужд език юридически на български юридически, това е четворен превод. Да, така е. Но е важно първо да го преведеш на юридически, преди директно да го преведеш като новина, нали, в някакво, нали, просто ювенална юстиция. Точно, да. Защото тогава се пропуска, нали, точно този междинен превод юридически, защото теоретически на общоразговорен превод, нали, на език превода е по-различен. Тоест ние трябва наистина да разполагаме с юридическия текст, с, може би даже официален някакси. Защото имаме някакви формални дефиниции, които да бъдат, за да може да коментираме българските думички, защото имаме такъв случай, в който, нали, когато няма българска думичка, това създава проблем. Защото, нали, някой може да обвини, нали, че това решение всъщност е идеология за някакви климатични промени, които не съществуват, нали, така. И може да излезем с някакви пак думички, точно, които, нали, да ни попречат да разберем какъв е залога. Това са ми следващите въпроси. Да, така че затова за мен е, това е важно. Нали, някакси е важно не да го направи някой, как да кажа, ентусиаст, нали, или неправителствена организация в най-добрия случай, а да го направи някой от държавата. Или де не знам кой, нали, да поеме инициативата в този момент, нали, междинен на разграден, на служебно разграждане, но, нали, въпросът е, че ние наистина трябва да усетим, нали, тая важнота, нали, не да четем на английски или на френски неща, нека да ги четем, но и на български, за да може след това да ги говорим някакси по... Знаеш ли, основният проблем в този контекст идва в това, че ние вече, който и да го преведе всъщност, Стояне, когато липсва доверието, т.е. когато ти нямаш една фигура, която да се ползва с авторитет. Министерството на правосъдието, викаш, няма да е. Ако виж, го преведе, преводът, който беше направен, примерно, на този текст, за който ти реферираш така между линията, за да не го казваме, за не... той също е акт на Съвета на Европа, апропо. Да, така. Нали, той беше направен по официален ред в Българското външно министерство. Нали, това е, нали, отгоре на всичко сега там са други спорове. Нали, много симпатични, какви ли не неща може да си говорим. Нещо, нали, този термин сега се заседихме, но той го има много по-отдавна в други документи. Нали. Така че изведнъж го намерихме. Да. Нали, винаги можеш да намериш една думичка, за която да се захванеш. Но да, има неща, които трябва много внимателно да се анализират, защото, например, в това, което виждам в момента, елементите, които трябва да се прецени, до каква степен държавата е успяла да зачете изискванията си. Тоест, тук, освен че всичко, че ни е дадено, как трябва да анализираме климатичните промени като съставомерно акт, който може да ангажира отговорността на държавата, също така тук е дадена и индикация за самата държава. Тоест, например, дали тя е взела необходимите мерки, които е, нали, общите, дали тя е преценила да е задала точни цели, нали, които да бъдат конкретни, с стъпки, които да доведат до изпълнението. Дали се е снабдила с най-необходимата научна информация, нова, нали, те твърдят точно това, за да покаже, че тя добросъвестно изпълнява своите задължения. Дали тя актуализира своевременно
целите и задачите, които си е поставила, защото всъщност първоначално Парижското споразумение говори за 2 градуса, в последствие нали, следващите актове, които са на международно ниво, говорят за необходимост от ограничаване до 1,5 нарастването на температурата. Тоест, те казват, че дори 2 градуса всъщност няма да доведе до този процес на спиране на климатичните промени, които да... Тоест, всичко това е... нали, да, и другото нещо, например, дали е използван достатъчно бързо, тоест, предприява необходимите действия достатъчно бързо и по подходящ начин, за да създаде едно съгласувано, консолидирано, кохерентно законодателство, така че да не се води до, например, противоречие между законодателството. Много такива елементи, които държавата те първа... Конкретни неща. Тоест, дори това решение е от полза за всяка една национална държава, която е страна по тези, да, за да знае какво се дължи от нея. Тоест, тя ни казва какви са позитивно правните задължения на една държава. Тоест, теоретично, сега да си представим нали, идеалния вариант, в който ние по някое време имаме отново редовно правителство. Начинът по който нали, правителството при нас може да борави с това нещо е не само да го преведе, да каже, ни хора не казаха това нещо, нали, а съответно това по някакъв начин ние да го въведеме също като методология при нас или евентуално също да залегне в наше законодателство като част от рамката, с която трябва да боравим за климатични промени. По-скоро те не казват като рамка в нашето законодателство, защото те не ни казват това трябва да го напишете, а по-скоро как ние да си изработим законодателството. Mm-hmm. Тоест, това е рамка, по която ти казват, ако вие спазвате тези най-елементарни стъпки, приетите от вас мерки би следвало да се считат за достатъчни, за да считаме, че Република България един прекрасен ден е изпълнил своите ангажименти, които е поел. Да, но допълнително част от този инструментариум теоретично може да се използва, примерно от МОСВ или от прочи агенции, които имат такъв тип наказателство. Само, че някакси, ние твърдим, че нали, ако дойде редовно правителство, ние някакси всичко слагаме на редовното правителство. Това му причина нередовно. Нямаме ограничения. Администрацията, министерствата, те, не те трябва да продължават да функционират. В смисъл, държавата не е Министерския съвет. Нали? Да, олицетворение на изпълнителната власт е по всякакъв начин, нали, тук не го отричаме, но държавата би следвало да функционира отвъд личността. Нали, тоест, всяко едно действие, което се предприема, трябва да може да бъде взето на експертно ниво. Работата на лицата, които са в съответно МОСВ, в отделните звена, агенции и така нататък, тя не би трябвало да бъде спъната от турбуленции, които са на ниво политически кабинети. Не, те трябва на чисто експертно ниво това нещо вече да е изведено в министерството, да е седнато, да е поверено на някой, да се каже, я чакайте сега да видим това какво би следвало да ангажира нас или какво ще се очаква от нас вследствие на това решение. Да, то е към Швейцария насочено. Ма то е тълкуване на член 8 от тази конвенция, а тази конвенция е страна България и всяко едно тълкуване на тази конвенция е задължителна за България. Тоест по-скоро това, което в момента примерно може да се случи е, нали, ако си го представим практично, нали, има някаква серия експерти примерно в дадено министерство, примерно в, не знам, външно, никой трябва да има касателство с това нещо по... Не, те са много експерти могат да бъдат. В смисъл, Министерство на правосъдието е процесуалното представителство към... Идеята ми е по-скоро да си го представим, че примерно има една броя експерти, които ще се запознаят, те ще изградят някаква компетенция, която съответно да са адекватни за този домейн. И когато дойде нали, благия момент, в който трябва да се направи някакъв законопроект и прочее, хората, които ще го изграждат, ще стъпят върху тази компетенция, която е... Изградена. Да. Сега, между другото нещо, което е интересно да отбележим, защото по това дело има доста държави, които не са Швейцария, които са се конституирали и са изложили становища. Разбира се, трябва да отбележим, че Република България системно не участва извън делата, които обикновено я съдят. Само ще отбележа, че само че дали е тук изведено. Те изразяват становище, но говорим, това са държави. Доста държави, нали, които взеха такова участие. Ето ги тук сега ще... значи имаме Ирландия, имаме мисля, че Полша беше взета. Доста държави. Те солидаризират ли се? Ами различни са. Някои са в подкрепа на съответно. На някои от тях са в подкрепа на Швейцария, други са в подкрепа на
асоциацията жълбите, и така да, нататък. Между другото, техните становища са дадени доста детайлно, разписани в решението. Така, че, малко. То, това е процес, който, понеже нали, решението така или иначе влияе за всички, нали, те съответно са длъжни по един и друг начин да вземат становище, защото това ще повлияе и върху тяхната... Но те са проактивни, взимат становище преди произнасянето. Нали, говорим, те са взели становище в самото производство. Просто не мога в момента да се сета нали, в фазата просто къде ги бяха представили. Да, но без значение да, мога да го намеря. Но т.е. тук имаме в крайна сметка някакво мнение, нали, които са на различните държави. Нали, смисъл, те го четат по еди какъв си начин. Да. И можем и в такъв случай си представим, че това към което иска да ходя преди малко Стояне, че примерно всички държави са несъгласни с някакво конкретно решение. Или, примерно, голямо мнозинство, примерно, 2/3 от държави изявляват възражение, че това, което тук сега сме направили, просто не съвпада с начина, по който си представяме, че живота работи. Има ли се възможност да кажат своите мнения по време на процеса? Не са го направили, оттам насетне решението е влязло в сила, то няма нещо друго. А преди това са и поели ангажименти, някакви задължения? Те са поели ангажиментите, че решенията на Съда по правата на човека, които тълкуват конвенцията, стават задължителни за тях. Но те могат да вземат отношение по време на този процес? Да, да. Между другото, тук не се гласува. Там не се гласува. Нали, заради това исках да видя, но тук има много лица, които са взели, включително органи на ООН, които се занимават с климатичните промени, различни други международни структури, които са ангажирани с борба с климатичните промени, неправителствени организации, представители на доктрината, които също са заявили становища. Защото когато се свиква, нали, когато се обявява това дело, то се отправя като покана към всички. Т.е. първо се изпраща до всички държави, които са страни по конвенцията. Така че всяка една държава би могла, ако прояви интерес, да се конституира, да изпрати писмено становище или когато има изслушване. В случая, това, което видях, Ирландия е участвала в самото изслушване, докато другите държави са участвали с писмени становища по тях. Но част от представителите на доктрината, няколко доста известни професори, които се занимават с това, те са също били изслушани по време на самото изслушване в съда в Страсбург. Така че и много по-активно се участва в тези процеси. Ние някакси стоим в периферията. Това е наблюдение, което между другото не е валидно само за Страсбург, но и за Люксембург, където е по идентичен начин. Тоест, ако го разбирам това правилно, по-скоро утре може да си представяме в конкретно някое дело, ние изпращаме представител от България, който отива и казва неща. Нали, примерно съгласен съм, не съм съгласен и така нататък. И по-скоро това твърдение, което той ще изложи там, е нещо, което информира отново съдиите за вземане на решение, но равно по никакъв начин не е нужно да се зачита, тъй като самото решение ще бъде взето една в задея от тях. Да, но по един или друг начин, ако ти искаш някой да отчете твоята гледна точка, да види последиците, няма как да ги знае, мислейки си мисловно. Намерих държавите, да. Това искам да видите, защото едната от държавите е интересна. Значи Австрия, Ирландия, Италия, Литва, Норвегия, Португалия, Словакия и Румъния, нашата съседка. Те са взели становища по тези позиции и по това дело. Румъния в какъв смисъл го е взел? Румъния действа в подкрепа на становище, че това е по-скоро, да, това е тъй нареченият акцио популарис, т.е. действие, което не попада в обхвата на компетентността на съда, защото е не за защита на конкретно право. Тоест, процесуално малко. Да, нали, той по-скоро стъпва това. Поне това е, което е презентирано в самото решение, но ние, те са, нали, презентирани в кратко становищата на всяка една държава. И тук е много важно, че това е място, където се оформят лидери. Както се вижда, Европа е лидер. Не случайно идвате от други международни организации. Върховният комисарият на ООН по правата на човека. Нали, в смисъл, няма смисъл да извеждаме всичките. Международната асоциация на юристите, Европейската мрежа на националните институции по защита правата на човека и така нататък. Да, виждаме, да. Изключително много. Също част от дължината на решението се дължи на факта, че трябва да се представи и доста... Един, два абзаца със всеки. Това искам така, че ето виж как създава център. Нали. Ние това не го усещаме в България, според мен. Защо Европа е лидер?
Нали, макар и да се, нали, геополитически се говори по всякакъв начин, нали, за това, че Европа умира, нали, още от Шпенглер, нали, залеза назад и те нататък, нали, и прочее. Но всъщност, виж какво се случва, нали, когато говорим за такива неща, които изглеждат фантасмагории в други части, на, макар че други части изглеждат реални ужаси, нали, климатичните промени, но трети пък са фантасмагории, нали, т.е. различни неща. Европа се пръща в център на разговор, в който, нали, се очертават лидери. И това по някакъв начин показва, нали, защо и какво се случва в Европа. Нали. И какво правим ние като част? Аз дали това обаче искам само да. Защото виждате, на мен по-скоро целта в рамките на този разговор е да видим съответно как точно това работи и съответно... Как работи извън Европа е много любопитно, как се говори. И не само и съответно какво влияние има на самия процес. Тъй като ето това, което казахме преди малко, е, че, нали, държавите могат по-скоро да излагат мнение на база, на което ще се информира решението. Но отново, ако се върнем към пример, който дадох преди маличко, представяме си, че всички държави, които съответно са ратифицирали принципно конкретно този тип дейност, са несъгласни с едно конкретно решение. Те отиват и го мотивират. Нали, всяка една държава го мотивира, нали, присъства съответно на процеса и казва, не, това не е окей. Оттам нататък това не делегитимира ли в крайна сметка самия процес, ако бъде осъдено в обратната посока? Защото, нали, то очевидно не е демокрация, а по-скоро е овластяване на, нали, конкретен отделен съд, който си е изцяло автономен. Да, но това е всъщност съд, който се състои от съдии, които са номинирани от същите държави и са избрани. Така е. На следващо място ти си приел юрисдикцията на този съд доброволно. Така че ти се съгласяваш. И това е като в страната в процеса. Съдът не е длъжен да се съобразява с исканията на страните. Uh-huh. Мога да... Нали, в случая тук не точно всички държави са в една и съща плоскост, но мога да ти дам пример с едно небезизвестно дело. Не само, че той ще е от друг съд. Съда в Люксембург. Когато съда в Люксембург трябва да изведе един от основните принципи на правото на Европейския съюз, принципа на директният ефект. Всичките до една държави членки, плюс генералният адвокат, който е член на съда, застъпват обратната теза, че няма такова нещо и така нататък. Съдът в решението си Ван Гентенлос взима точно обратното решение и до днеше никой не е поставил под съмнение това решение. Какво е само директен ефект? Защо? Може да се взе думички все пак да кажеш, защото някой може да не го разбере. Всяко на физическо или юридическо лице да се позове директно на норма на правото на Европейския съюз. Това не е норма, създадена в сградата на парламента. Тук е норма, която е създадена в друг законодателен процес и ти дава права, които тези права, ма ти ще ги търсиш тук, пред националния си съд. Ще кажеш, това право на мен ми е дадено по линия на този акт. Този акт ти не си го приел, но ти си длъжен да ми го гарантираш това право. Нали, най-общо казвам. И никой не иска да прилага при себе си в собствената си територия, никой държава и никой съдия, нали, може би, законодателство, което е прието някъде друга, нали, без да има ефект на транспониране. Това влиза в една обща концепт, нали, конфликт с принципи на правото от едно време и до ден днешен част от теоретиците на правото все още имат проблеми с усвояването на тази материя, но е факт. Добре, ако аз защото обичам просто мисловните експерименти в тази посока, наясно съм, че минава някакво време, но отново да си представим следния вариант, нали, тъй като ние в нашите ширини имаме тия неща, нали, смисъл мога да си представим, че съответният състав, нали, дали е малкият състав или големия състав, вследствие на серия динамики, които най-вероятно са свързани с кюлчета или прочия собственост, под някаква форма биват повлияни, тъй, щото, нали, да вземат някакво решение, което, нали, не е в полза на никой по веригата. Идеята ми е, ако ние можем да си представим, че този съд може да действа съответно с някаква друга цел, нали, с цел лична облага, повлияна от трета страна, която, нали, съответно да наложи някаква воля. В такъв случай, какви са мерките, по които някой може да каже, това просто няма да го спазваме? Изобщо. Има някакъв контрол върху решенията на съда в Страсбург. Хубаво, да вълчмен малко ситуацията. Да, но тук всъщност, ако ние тръгнем по тази система, ние трябва да деградираме цялата изобщо идея за правосъдие. Идеята, че ти всъщност минаваш съдиите, които са там, първо те са страшно много, да кажем, че кюлчетата трябва да са страшно много. Да. При какви кюлчета за климатични промени? Не. Зелени кюлчета. Ако се върнем, между другото, не дей така, ако се върнем в литературата, един от
първите романи, които прочетах на юридическа тематика, беше на Гришан, версия Пеликан. Освен, след това направих и много хубав филм с Джулия Робъртс. Зелената мафия ли там е нещо? Ми, то е по-скоро опита на петролните тогава компании да предотвратят прилагането на екологичните, нали, там се стигна чак до убийството на двама върховни съди, само и само за да може да се наместят правилните кандидати. Така че, нали, ефектите могат да са много, много по-опасни, както се казва. Не знаеш никога какво е предизвикателството пред съответният казус. Но всичките тези съдии, които са там, идеята е, целият този съд черпи легитимността си от интегритета. Тоест наистина, че една правна система, каквато е било значение международната или европейската, на тази, която е в Европа, почива на разбирането, че съдията действително има своята независимост. Той се ръководи вътрешното си убеждение от съответно правото. Тоест, когато държавата бъде осъдена, тя трябва да приеме, нали, че в крайна сметка това е последица от прилагането на правото, издадено от съда. Всъщност, дори ако щете, идеята за тогата, това е сепарирането между личността, своите лични убеждения и, нали, интегритета на съдията. Иначе може да си говорим много. Кой ще контролира контролираният, кой ще контролира контролиращия, пък ще тръгнем на него, кой да слагаме. Тоест, това отново е въпросът за недоверието. Нали, ние живеем в един период и в време, в което ние нямаме доверие в абсолютно нищо. Ние имаме липсата не на герои, но ние имаме липсата на авторитети, които да могат да служат като някакъв репер, с който ние да се съобразяваме. Тоест, това е проблемът. Ние никога, когато нямаме доверие на някой, ще му кажем, на теб трябва да ти назнача контролиращ, ама кой ми дава на мен доверието, че контролиращия няма да... Контролиращия на контролиращия. Ние в случая говорим наистина за контролиращо тяло. Нали? Смисъл, то буквално това, което прави, е следи, ако контрола не е бил извършен адекватно в съответната държава. Нали така? Да. Идеята ми е... Явно няма, но този тип контрол не се ли извършва по-скоро в взаимодействие? Нали, по начинът, по който е в щатите, е през някакво разделение на властите. И съответно има някаква граница на демаркация помежду им, обаче те също имат съответно някаква доза влияние помежду си. Докато тук това е изцяло изглежда като отделно нещо. Човек, защо смисли, че в националната страна е така? Нали, има ВКС, която е окончателна инстанция, Върховния касион. Кой контролира Върховния касион? Висшия съдебен съвет, но той не контролира. Когато пъти го сериализира, защото, нали, тези хора последна инстанция, аз не мога обжалвам, са решили много. Я вижте тук и така, ние правни спорове не решаваме. Така че ако има нещо, кажете, ама не по правния спор, така че все нещо спира. Нещо някъде трябва да отрежем. Разбираш, и сега вместо да отрежем там, където е авторитета, ние всъщност слагаме флагче за авторитет там, където режем. Тоест, обърнало се. Преди, нали, когато стигнеш до авторитет, даже как е авторитетен, примерно, районния съд, ако реши едно дело добре? Ами с мотивите си. Четем тези 260 страници и казваш, авторитетно ли е това? Нали, смисъл, как ни го кажа? Не кой ще го контролира. Четем и го контролираме всички в един момент и казваме, това е авторитетен съд. И затова съда в Страсбург, нали, привлича като център, нали, хора от всички, страни. Елате тук, нали, хиляда държави, или не хиляда, но е на брой хора. И субекти влизат и почват да говорят пред него. Значи това е част от неговата легитимация, че това е авторитетен съд. Нали, това не е случайно. Не си говорим Вокс Нихили тук, нали? Тоест, продукт това е нещо, което го легитимира. Ами, мотивите, виж му решенията, четимо ги, както и века се. И затова прозрачността, преводите, разговора върху това, нали, така нататък, цялата тая чувствителност към текста, ако щеш на 200, ще кажа, каква чувствителност, аз ако съм чувствителен, трябва една година съм чувствителен към 280 страници. Нали, но въпреки това, всичкото това нещо е важно, разбираш ли, това е контрол. Не е нужно да назнача някой да ходя пия кафе някъде и да гледа, нали, ергена. Нали, в смисъл, трябва да го четем, да го говорим. Ето това е начинът, по който ние разпознаваме авторитети. Единствено, нали, адресирах това, че примерно, в случая, в който го прочетем и съответно се възмутим, реално нямаш един от основните проблеми е, че много често коментарите на съдебните актове, особено на съда в Страсбург или в Люксембург, не се правят от юристи. Те се правят от политици. И те правят коментари, които са политически коментари. Много често чувам, че се говори за съдебен активизъм.
само по себе си, между другото, съдебният активизъм не е толкова лошо нещо, когато е премерено, да, разбира се. Всеки един от нас, когато каквото прави нещо, той неминуемо го прави с идеята. По-добре се го признаваме. Но да го гледаме. Когато ти извеждаш нещо на преден план за политическа цел, ти делегитимираш онова, което е всъщност истинското. Съдебното значение. Съдебният акт, съдът и така нататък. И всъщност много често, ако се опиташ да махнеш тази гримаса, ако махнеш оценката политическата, ще видиш, че всъщност решението е много логично. Тоест следствие на една последователна политика, съдебна да я наречеме, която съдебно действие, аргументация, която те води екологично. Тоест съдът има някаква кохерентност. Някаква, нали, не би следвало да те изненада толкова, ако ти не се хващаш просто изолирано. Херменевтиката. Да, херменевтиката на това е ясна. Нали, и тогава всъщност си задаваш въпроса каква е целта на едно политическо говорене по едно решение. Нали, те ти казват ми, те се опитват да ни наложат нещо. Да. Да. Чакай, идеология. Ама, идеология, например. Малки сме и ни мачкат. Да, да, ама, нали, изведнъж толкова сме малки, че нали, ние сме винаги центъра на световния заговор. Нали, ние, малка България, която нали, всичко това, иначе тук сме бедни, няма нищо, нямаме злато, нямаме нефт, нямаме всичко. Ни го взеха, разбира се. Нали, но още има явно. Щом на... Но ние винаги сме основните центъра на всяка една глобален заговор. Нали? Всички от години се опитват да ни унищожат. Нали? Да. Но всъщност на времето Райко Алексиев се приписва тези думи, вече не си спомням точно, че казани България била на толкова самонадеяна. Нали? Българите до успели да набият своят флаг до стените на Византийската империя и днес нали, да създадат там своята, да установят своят лагер и своята шатра. Но днес няма нали, стените на Византия ги няма, но българските знамена все още се водят. Проблем обаче, както каза Райко Алексиев, още сме на шатри. Да. Нали? Лошото е точно това. Нали? И всеки път, всеки път, нали, спада някоя империя около нас, но ние продължаваме да сме това. Нали, идеята е, че не сме чак толкова уникални. Нали? Да. Ние сме част от една глобална мрежа. И съответно ние трябва да сме част от... Или да искаме да сме... Няма нищо лошо, ако един ден българите решат, че не искаме да сме част от това, тази мрежа. Окей. Да, и това, което казвам... Вокс попули, не вокс попули. Точно така. И това, което казвам, аз бих го нарекал обратното на съдебния активизъм, е политически юридизъм. Да, смисъл, през политиката мина, и това според мен преводите са важни, и разговорите юридическите са важни, защото те започват да променят правото през нали, политическо говорене. Не, че това не е нормално, но все пак има някои неща, които трябва да бъдат оставени като интерпретация, но защото те познаят тая специфична традиция, то, или да кажа херменевтичен подход към това, което как се развива практиката. Значи, ако аз не познавам практиката, не мога да говоря за това съдебно решение вместо Иван. Макар че мога го прочета, да речем, че 230 ще го взема го прочета. Ама то не е това решение, разбираш. То преди това има 100 решения. Кой ги е чел от политиците, които вчера ги избраха, нали, и тръгнаха да говорят за него. Разбираш, то, разбира се, че могат да говорят, ама нека първо да говорят хора, които познават тая традиция. Това са експертите, това са кое ми авторитетите, дето ти ги търсиш, нали. Обаче ние нямаме авторитети, защото кой контролира Иван сега да говори тези неща? Нали, смисъл, пък кой контролира това, дето контролира Иван? Нали, почва, ами дайте да го чуем, дайте да видим аргументите. И, нали, сами да направим. Не да имаме, от първи ред, така да се каже, контакт с нали, аргументите на един експерт, отколкото нали, да видим оценките, колко звезди има в LinkedIn или някъде другаде, колко човек са гласували за него аз, нали, да разбера колко лайка има поста му в Facebook. Нали, това е second order observation. Нали, смисъл, не някой, аз да съм голям, някой друго е видял и ми казва. Нали, защото това е форма на контрол в крайна сметка, макар и краудсорсната. Но ето така, ние в момента е практически текто, нали, това е от април. Ние в момента правим reaction видео, unboxing видео правим практически за... На решението. На решението, да. Така? Факт е, да. Няма... Но и това, нали, ние не трябва да казваме, правото и политиката не са сепарирани. Нали, те трябва да си по някакъв начин взаимодействат. Просто трябва да оставиме политическите решения да бъдат взети след като бъде изслушано първо експертизата, а не ние да чуем първо политическият коментар и след това да чакаме експерта какво ще каже. И ако експерта не го каже по същия начин, както е казал политическия коментар, имаме проблем с експерта. Нали? Ето го проблемът, откъде идва. Нали, обръщаме някакси парадигмата. Нали? Първо трябва да дадем, да, сега
може би след около месец, още повече, след втори прочит и така нататък, може да открием много нови неща, много да сложим допълнителен, нали, follow-up върху развитието на нещата. Най-малкото ще видим каква ще бъде реакцията, включително на швейцарските власти и така нататък. Нали, това нещо те първа трябва да се... Нали, не трябва да се правят резки движения. Това е по-важното. Да се чуе, да се прочитат аргументите и тогава първо да се чуят юристите, след това, въз основа на това, да се стъпи, да се вземе политическото решение, което е необходимо, за да бъде изпълнено съответно едно задължение. Няма ли това да е супер? В един идеален свят, да. Има и предвид, че това е света на Европа, нали? Това, да. Искам да кажа някои изречения за това наистина. Че става про за Европа. Това е място, където този тип разговор има най-голям шанс. Да, някои периферии, нали, може би ще го заглушат, но представи си, нали, този разговор и не случайно Швейцария някакси изнася тежестта, нали, на този вдигнат показалец. Нали? Защото представи си това да е някаква държава островна, която е заплашена от същите изменения, не от горещи вълни, ами от реални вълни, които, нали, в един момент няма да позволят тя да съществува над тях. Реално, нали, там разговора как ще е? Кой ще осъди една държава в близост до африканския континент, която към кой да предяви иска си, която не е в Европа, очевидно и Страсбург някакси далечен, твърде далечен. Да. Нали, какво се случва там, нали, когато просто изчезне една държава? Какво да направят хората на тая държава? И те не са ли хора? Нали, конвенция правата на човека. Може би ще ли, ако са страна по конвенцията, нали, но как ще се справят, нали, тези, защото това води до екофашизъм, има тези, които казват, всеки се оправя сам, нали, това е еволюция, това е дарвинизъм, нали, някакъв, който в крайна сметка пригодният ще оцелее, нали, така. Който е по-добър, ще оцелее. Ако оставим така нещата, нали, тогава държавите, нали, се оправят самостоятелно, но няма го това съпричастие, тогава действително какво може да очакваме? Какво е бъдещето? Не случайно, това е много, много интересно според мен, е показателно. Миналото се изправя пред Страсбург, за да защити бъдещето. Mm-hmm. На практика точно това е... Миналото. Да. Къде е настоящето? На едно. Да, и пита, къде е настоящето? Всъщност, настоящето не си е свършило работата, не е срещнало. Нали? То, това е смисълът, че ако ти днес не действаш, последиците няма как да бъдат избегнати. Процесът е ясен. Пътят е ясен. И всъщност, нали, до известна степен климатичните промени, ние не премахваме миналото, ние всъщност заемаме от бъдещето. Нали, това е климатичния проблем. Ние черпиме неща, които всъщност трябва да оставим на нашите деца. Нали, и съответно те ще трябва да предприемат действията си по същия начин, когато говорим в последствие за тяхното поколение, но вече ще бъде много по-трудно. Не е необходимо да стигаме до бреговете на Африка. Да. Може да се върнем в Европа. Ние имаме достатъчно островни държави. Само преди няколко години видяхме вследствие на той, разбира се, естествени ерозионни процеси, но много по-скоро ускорени. Днес един от най-красивите части на остров Гозо, тъй нареченият лазурен прозорец, ще го гледат бъдещите поколения на снимка, защото вследствие на повишените нива на Средиземно море, на по-честите бури и така нататък, беше унищожен преждевременно един феномен, който беше изграждан в продължение на хилядолетия и който беше се наблюдаваше и, нали, оставаше. Тоест, ние сме заплашени тук. Не е необходимо да ходим на другия край на света, за да го видиме. Да. Нали, това лято, тази зима беше най-топлата зима, откакто се измерват температурните, нали, правят се измервания на температурите. Това е най-топлата зима. Ние не си даваме сметка, че това нещо се отразява върху много други процеси. Това за някой е добре, някой каза, супер беше пък. Но не могат да разберат, нали, че лятото ще е пък, нали, още по... И то тогава ще дойдеме на положението на тези дами в златната възраст, която, нали, страдат от тези клип. Точно така. Защото те са, ето, този дървинизъм не може да работи. Те са най-уязвими. Всъщност ще пострадат, наистина, оказва се, тези, които са най-възрастни. Те 80 годишни жени защитават се, грижат за правата на неродени деца. Това е направо литература. Нали, в посредата на един съдебен процес. Не, дори ти защитаваш и настоящите, защото тези горещини, те влияят не само на неродените, но те влияят и на тези, които сега са родени.
ние виждаме днес появата отново на някакви заболявания, които ние вярваме, че сме изчезли. Нали, да. Няма да се връщаме на това, но това е част и също от разпространението на климатичните промени. Нали, в по-малка степен, разбира се, повече от човешката глупост, но все пак. Нали, тоест, това са, тепърва това решение, аз заради това казвам, когато излезе, някакси той мина като факсимиле в новините, просто защото е важно. Хубаво, че го казаха поне, защото да. Това не е първото решение, абсолютно което излиза. Знаете ли, че следващото? Да, разказаха историята. Поне сказаха историята, може би акцентът да. Беше върху това, с което ти започна да. Възрастта на дамите, които са успели да осъдят Швейцария. Всъщност не това да. Беше основно. Да. Основното не беше това. Да, специфично е, защото тази категория са най-уязвими и те заради това се обособяват. Това е гениалността в подхода им. Ако беше която и да е друга асоциация, те много трудно можеха да докажат вредата. Или която... един тинейджер от Скандинавия, ако да, беше, например, също нямаше. Да, да кажем, да не назоваваме тинейджерката. Но тя нямаше да може да успее да постигне, да мине теста. За, нали, тоест те много правилно разбраха, че те носят нали, чрез своите ограничения, своите права, те могат да понесат едно, да изнесат едно подобно дело, за да може да се пробие. Нали, да, много, това само по себе си. Нали, тоест, акцента, дори да ги нареча, както Стоян казва, баби от Швейцария. Не съм казал в ефир такова нещо. Стоян става просто кафеизъм. Не това е. Нали, сега, отиди, кажи, че тези не си казвам, жени, край, в крайна сметка, действат. Забележете, и то жени, защото е доказано да. Научно, че пострадат именно този да. Пол от тези последици. Тоест, просто... тук не е някаква просто дискриминация или сексизъм. Просто това е научен факт, който те използват, за да могат да изведат делото. Това е много интересно, че реално това ги прави легитимни, въпреки че в крайна сметка това, което ще... Мисля, хората, които ще търпят вреди, нали, са всякакви хора. Да. Просто това първоначално успява, нали, да е нали, копието сензибилизира, реално. Нали, да. Сензибилизира правото от съда. Да, той успява не само да прояви този, който има правния интерес, те успява да намерят един от тест, да минат теста на 34, да докажат, че те са потърпевшите. Нали. Оттам насетне, това е клинът, който ще започне да разбива скалата. Но и те първо ще имат други. Нали, т.е. това е много добре прецизирано и таргетирано. Нали. Включително другите физически лица, които са били жалбоподатели в това, те също всичките са над 73 години, а дамата, която е починала, е била 31-ви набор. Т.е. нали, това е жена, която е била близо 90 годишна и повече, когато делото се стартира. Нали, почти към 90-те. Така че всичко това е много добре прецизирано. Тоест, това е един много внимателно изграден юридически монтаж, за да може да се достигне успех. Мисля, че ние перфектен монтаж направихме. Ето Стоян си затвори таблета, нали, приключи изречението и стана точно час и 30 минути. Нали, смисъл да бяхме го планирали, нямаше да можем да. Добре. Благодаря ти много, че аз благодаря. Заляса с информация. Между това беше много интересно. Много ми допадна в крайна сметка как успя да ми го обясниш по начин, по който дори аз да те разбера. Ами, да. Дай Боже всички това и слушателите да са, защото един от основните проблеми на нас юристите е, че ние даваме страшно много информация, но понякога е доста скучно да я презентираме. Надяваме се да успяло поне да заинтересува поне някаква малка част от това по-младо поколение да може да седне да го прочете. Може би не цялото. Но поне малко да го прочета, между другото, това според мен е доста сериозна заявка, но да осмисли поне част от нещата, които си говорим в момента, това на мен... Да го зачете! Да го зачете. На мен ми дава доста контекст, който никога не бих придобил, нали, просто ползвайки интернет. Еми, нали, знаеш, аз имам известна, така как да кажа, имам проблема с юридическите теми, защото смятам, че са безинтересни, но ето виждаш, че е една такава, нали, много, много юридическа тема реално, макар и много важна и политически, етически и така нататък, нали, ето интерпретирахме юридически и на теб ти стана интерес. Може да повторим пък. Не, бе, другите теми просто много скучни. Европа има много интерес. Това не е, това е една от на ръбъдеца, вика. Обаче има и други, така че... Звучи ми като перфектния момент, в който... Като заплаха, нека ще звучи. Особената заплаха. Да се обърнем към нашите зрители и слушатели и съответно, ако имат точно такива теми, които биха искали да дискутираме, нали, да ни обърнат внимание. Имайте предвид, можете да го направите в нашия Facebook и Instagram. Нашия акаунт там е RatioBG.
или на мейла ни info@ratio.bg, или ако сте част от нашата Discord общност в канала на Vox Nihili. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.